водата идваше от канала. Е, идвала от канала. Сега като слизат надолу, говорих с хора, които познават по-добре региона. Водата беше на ширината на, на дворните места на двете вили. Толкова много влачеше, защото на съседа от срещната улица е довлякло и камъни. Обаждах се на 112, не знам от кой град ми се обадиха, докато разберат за кой регион става въпрос. Свързаха ме с пожарникарите. Той продължи да ми убеждава, че има спукан канал. Аз казах, че от канал такова бедствено положение и толкова много вода няма откъде и няма как да дойде. Но никой не си направи труда. Казаха, че ще пратят някой да инспектира. Никой не напотърси, никой не видя. И сега водата просто се оттече. Мазите на много от вилите тук са пълни. Моята маза, аз лично не съм засегната, но това не означава, че след като дома, вилата на комшиите е засегната, аз трябва да стоя безразлична. Хубав ден! Да, други? Така. Така. Данъци плащаме. Да. Данъка ми Светков. Голям данък сгради, пък ни се оправиха нищо. Чакай, тук има, вижда къде е бъдочак до това. До къде? До... направо ще влезе вътре в къщата. И какво беше? Страшно? Голям порой е, от всякъде вода, отгоре, от такова дерето. Порой до колената беше нещо ужас. Без малко да влезе в къщата. Какво да ви кажа? Пресникни се да не са наводничи. Какво правим? Нямам думи просто. Стой,